А, сега. Примерно, можем да започнем отгоре надолу. Откъдето както ни дойде, въпросът е да като го усетим. Например, сега на мен ми идва да започне от тук, от тази врата. Просто така я усещам. Как мога да я нарисувам, с какви цветове мога да я нарисувам вратата. Пробвам си, тук си имам едно листче, на което просто е така си траскам да видя ориентировачно какъв цвят е самия молив и а, някакси е така го. Че избирам си да ми е кафяво. А, самата врата като очертание. А, просто вече после пълнежа, оцветяването на самите фигури. Като сега ще се подострям оливчето, нали? Защото идва и този момент, който острим, не само рисуваме. Само външните очертания. Нали? Сега можем да го направим по-светло. В момента няма контрол. Можем да направим светло. Само чакайте как ще бъде после. Сега така някакси ще да видя как. Да, мисля, че ми е по-удобно. Сега мога и тук с лекичко малко по-светло. По-светло да ми е каста на вратата. И тук каста е по-светла. Ще временно усещам, че има нужда може да сложа малко леко жълто някакво. Някакси е така, като да дава светлина, топлота по-скоро. Така. Тази врата бих могла в средата да е. Ето така. Самия процес творчески на оцветяването дава много, как да кажа, разгръща качеството ни като художник, като творец. И сега, примерно, тук където ми е бравата бих могла да я направя в някакъв друг цвят, за да се отличи. И сега оцветяваме самата врата, тук по начин, който ни дойде отвътре.
Много е важно штрихите. Как искате да се представят, нали? Като ето сега това насам идва да дойдат. И тази ще я прескоча, понеже ще рисувам бравата. Тази така. Когато са по... Когато штрихите на химикалката са по-тънки, лекичко само като все едно, един вид си представете, че вие самите рисувате а, книжка, която децата ще оцветяват. Децата после ще бъдете вие, вашето малко вътрешно детенце. Тук сега примерно ми загатва, ми показва начина по който, примерно като вливам а, самата химикалка с молива, примерно където съм драснала малко повече, а, ми идва да сложа като леко едно такова някакво, дето и аз сега не го знам точно как ще дойде, ама като някакъв цвят. Значи казвам, че моливите съм си ги установявала в процес. Понеже тия моливи ги имам от доста време и знам гордо кой как рисува и какъв ефект дава, как би могъл да придаде като нюанс. Тук ми идва сега да е малко и по, по-леко, но червено керамидино такова. Така, все едно се предава като сянка. Тук го продължавам така надолу. Всеки един цвят, т.е. има а, просто понякога си мисля, така, когато почна да рисувам, слагам съответния цвят и си казвам, че е окей, добре, но после в процес се оказа, че нещо, което нали, просто оставям се на дарбата да ме води. И някакси ето тук сега надолу ми идва да е по-жълто, отгоре кафеаво червеникаво кафево пирамидено едно такова, надолу да е като жълто, същевременно е тук ми идва да това вече да го променя този цвят от този с този. Нали, има нужда, молива да го подостра, за което го правя. Нали? И някакси променям рамка. Просто всичко е процес. Накрая ще ви покажа как се случва. Ето тук има нещо, което се вижда, за това ще сложа малко
от този цвят, за да някак си да са леко да са, както се вика, да са го маскираме. Една много ценна за мен жена. Тя ми беше казала така: няма да триеш. Като не ти се получава, остави го и после пак. А, като не ти идва да се случва. А, това стана в последствие за мен пътеводител. И ето така, то вече точно. Всичко е процес. Когато рисувам, те цветовете някакси изведнъж стават по-различни. Слагаш го на листа, след време той става малко по-светъл някакси. Но за мен е важно а, да не слагам цветовете според това какви са реално самите, самите предмети. Това ми дава една отвореност. На отвореност. Сега да видим как ще направим бравата на вратата. Бравата на вратата бихме могли да я направим с какво? С червено. Например, червено. Някакво. Само да си избера някакъв цвят. Я пробвам, ще пробвам сега. Всичко е пробвано. Да, оранжево ми иде да сложа. Така както е това някакво кафяво. Вид кафяво. Самия комплект е 120 цвята, има огромен избор. Дори, примерно, нещо да не ми се получи на момента, когато има наслагване на цветове, те се променят и дават желания ни избор, който да е. Сега го запълвам примерно това с оранжево. И вратата ще стане една топла. Накрая сами ще видите какво се получава. Мога да кажа, даже ще кажа, че много е важно да се отпуснем. Да се отпуснем и да не си мислим, че рисуването има нужда да е всичко от супер професионални материали. Не. Аз съм започнала с едни моливчета, които съм купила от Креза. Беше Крез тогава, всичко по левче. И започнах с тези моливчета. Купувала съм си и такива моливи, и фломастери, но някакси фломастера и боите не са моето. Пробвала съм. Сега да се отличава тази брава, за да се отличи, нали? Ако ще я затъмним. Така. Сега ще сложим малко леко жълто нещо си. Самата оставаме пространство около бравата.
за да се вижда, да се забелязва по-скоро. Ето сега а, усещам, че мога да сложа и тук от това жълто. Всичко е процес на разгръщане. Сами ще установите процес на рисуването, на когато решите да се отворите към рисуването. Независимо кой гледа в този момент видеото, дали са манички деца, нали, то не е за толкова малки това, нали, защото малките някакси нямат още тази връзка ръка с око, сензитивност, координацията на тези движения и ориентацията. Но по-големите, ето, биха могли да черпят опит. Ето сега, примерно, този молив едно жълто, което го използва за балансиране на другите цветове, понеже пред това да е имало, съм правила върху зелено. Малко ще го почистим, за да не се нанесе зеленото върху кафявото. И ето така. Сега с това жълто първо ще балансирам тук вратата. И после вече балансирам останалите. Но връзката с самия комплекс с моливи, тя може да ви даде много неща. Просто може да ви отвори големи врати, за да научите хитринките, както се казва, какви хитринки може да има. Хитринките, които можете да научите сега. Тази врата ще я направим така, че да свети отвътре. Значи, как подготвяме как се подготвя. Ето. Така. Тук виждам, че има несъответствие. Затова разминаване на каста и вратата. Така, за целта променяме. Затова ви казвам, че е много важно да можеш, когато се слееш с моливите, сега слагам и малко оранжево. Самото оранжево много хора използват тези изкуствени интелекти, които рисуват вместо нас. Когато рисуваме, това е терапия. Терапия
на нас самите. Ние самите се лекуваме. Просто се изключваме от всичко, което ни е на момента като грижи, като грижи, като всичко. И някак си а, да, ние ще направим там каквото са ни задали като задание, защото много по-лесно се рисува с програми. Но когато истинската магия, истинското нещо е, когато сами открием как можем да си помогнем чрез методи, които да е обикновено да рисуваме и да се лекуваме. Така, сега да видим как ще го нарисуваме. Тук отвътре ще го остава за после. Има едно пространство, което ще го изпълня с жълто, но после. Сега ще нарисувам коледния венец. За това нещо, първо си прибирам всички молеви. Прибирам ги. Прибирам ги. Минавам на друга вълна. Минавам на вълна. А, така. Сега правиме венеца. Венеца, той е зелен. Нали? Зелен. Просто се избирам какво зелено да бъде. Проверявам. Нали? А, Има нужда моливчето да бъде подострено. Да. Може би някой от вас, зрителите, може да ми напише какви устрелки ползва, който рисува, ако има такъв сред вас. Ползвала съм на Faber-Castell. Сега ще нарисувам това червеното, което е вътре. Пандата усещам ще е жълта. Жълта ще е. Не жълта, синя, прощавайте. Прощавайте, синя. Аз даже не знаех, че може да се получават а, такива красиви рисунки с химикал и цветни моли. А, тези дренчици да ги направя червени. Всичко е процес. Ще го оставя така.
Вътре можем да леко да сложим малко и зеленичко, така да е по-различно зелено. Съвсем слабичко ще го загаднем. После, какво бихме могли да бъде, бъде звънчето? Звънчето може да бъде едно такова кафяво-оранжево. Оранжево. Като начало ще го направя оранжево. Като е по-светло, лесно става по-тъмно. Затова ми даде като начало оранжево. Така. И отвътре ще го сложа с друг вид оранжево. Колкото по-малко се заглеждам в детайлите, толкова по-лесно става. И когато се рисува с молива изсветлява. И дори да има някъде някоя дръскулка, молива, примерно, по-корав, по-дарящ се, всичко става изсветлява и не се вижда, и не се вижда, че е някакво драно. Става светло и то някакси цветовете се уеднаквяват. Много съм ми е било чудно как се случва това. Стават един много хубав баланс. Много хубав баланс. На цветовете. Когато се остане на слънчева светлина, на дневна светлина, тогава се уеднаквяват. Сега, тук, тази врата, можем да й сложим някакъв цвят. За целта тук има нещо, което се вижда. Просто ще го направим така, че да го слеем, за да не се вижда от химикала. Да, към да е червено. Червеното. А тук надолу някакси ще е добре да се даде яснота на този венец. Как мога да му дадем яснота? С много светло-жълто. Много светло-жълто. За целта можем да направим светло-жълто. Ето такова, което имам аз. Тук това ще го оставя. Ето така. Това ще му придаде яснота. Някак си когато е светло, сега така и то ще се акцентира. Това, което има нужда да бъде акцентирано на него,
Добре. В случая е добре, нали, да е по-светло, за да се забелязва, за да го... Не, този... Така. По края ще е по-жълто. Тук така някакси да има еднаквост. Нали, да има еднаквост, да не е някакъв голям контраст. Нали? Да има преливане на самата врата с самия венец. Да, ето така. Сложихме, загатахме му жълтичко, като да свети. Да. И сега с това светло, много светло жълто, съвсем леко. Тук по краищата. Уеднаквяваме цветовете. И тук надолу. Получи се чудесно. Вратата стана просто уникална, много красива. Сега това, което можем да направим е, можем да продължим с лявата половина, лявата страна на рисунката и по-специално от този тук, който е прозорец. Значи самите моливи е добре, когато се рисува, да има последователност от едно място на друго, понеже има някои хартии, които разнасят самата от моливите. От самите моливи разнасят и това, където се подострят. И примерно, когато си движим ръката, нали, се разнася цвета от едно място на друго. Но това също по някакъв начин после се уеднаквява. И сега, значи започваме тук от този прозорец. Прозореца е добре да го слееме да върви както е вратата, като цветово, така и него да го направим. Ще започнем от очертанията тук, които са по-друго. Тук сме го започнали с кафяво, да продължим първо с кафявото.
А, Това, което много ми е помогнало за рисуването, и симетрията, примерно както е да се представят нещата по ъгъл, аксонометрията, момент,